епизоди. А сега ми предстои среща с един истински сървайвър, който влезе в приключенското реалити с нагласата, че ще бъде най-добрият в игрите. И е факт, че в първата част на надпреварата имаше особена заслуга за победите на племената. В индивидуалните битки обаче нито веднъж не стана първи и си тръгна с думите, че трябва да се смири и да няма толкова голямо его. Преди да посрещна Ванко в студиото, да видим част от най-добрите му моменти. Как се метна! Това наистина. Драго и Ванко са в жестока надпревара. Стана проблем с въздуха, не им достига. Ванко скочи първи. Край! Първи е Ванко! Мисля да отидем да палим огън. Какво означава това, че ние трябва да гласуваме срещу те? Е, да. Ако аз си тръгна, ще се пазите. Аз не те съм ти казал, човек. Каквото и да стане, аз съм с тебе. Знаех, че това е една игра. Не на всяка цена това цялото нещо трябва да се случи. А що не играеш покер, за да загубиш? И има ли игра, която играеш, за да загубиш? Няма аз така игра, не знам. Не, аз не казвам, че играеш за да загубиш. Тук е игра да спечели, всеки идва тук да спечели. Ама каква е цената, която плащаш? Защото, както ти кажеш, ако излезеш от Survivor и почнеш си говориш сам, брат, и психически си бъгнат, какъв е смисъл да спечелиш? Честно и кажа, мене направо му боли главата от такива глупости. Ама брат, глупости на глупости, това е играта. Мачкай. Искам да гона хора хората, да им обяснявам, че и гона, и те да ма мачкат. Ме това ти игра. Харизматичен, магнетичен Ванко, гледай колко сте. Гоната и ти ма мачкаш. Да. Тук се шегува, че много си отиваме с Гани. И ние така на шега на майтап си казваме жена ми и така. Ще бъдете готина двойка. Ти се радваш само на вниманието на Ганка. Ганка си е генерал. Жената, която става сутрин и тренира, жената, която става след тренировка прави ми кици, която на обяд прави ориз, вечер прави вечеря на всички. През нощта ми беше захапал паяк, сутринта Гани веднага така прояви разбиране към мене. Явно и не е ударила през кръст. Любов, това е. Може да дигнем много голяма Survivor сватба. Смятам, че този път ние ще въртнем повечинка. Паш, знаете що? Ти ще ли смееш? Не, аз не се. Не. Много ме напря. Ганка, племето се произнесе. Ето аз за това не обичам да се привързвам към нищо. Защото идва в един момент, в който ти всичко трябва да разрушиш. Survivor за мен беше едно голямо училище. В Survivor се научих да оценявам повече близките си. Егото ми е прекалено високо, аз дойдох с голяма кошница, че ще съм фаворит и така нататък. Не съм най-добрия във всичко, което смятам, че е много добър урок за мен. При мен вече е Ванко, който си тръгна от Survivor с пророческите думи. Когато губиш, печелиш пъти повече. За това какво загуби и какво спечели, ще си говорим сега. Добре дошъл. Здравей, да си изглеждаш фантастично. Много благодаря ти, много си мил. Ти как си? Благодаря, много добре. Смееш се тук на определени моменти. Смея се на някакви моменти, да, сега като минава и време, по съвсем различен начин вече виждам абсолютно всичко. Колко различен? Как го виждаш сега? Много различно. Все едно съм съвсем различен човек в момента. Survivor е един много добър урок. Не само за мен, за всички, които са участвали. Според мен всеки участник знае за какво говоря. За радост, при мен е за добро. На мен ми прави впечатление, че има така поредица от епизоди от твоето участие, които спокойно може да ги сложим под заглавието «По ирония на съдбата». И ми се иска сега да ги обсъдим с тебе. Като започнем от разликата на разминаването между очакванията ти и реалността. Това, че беше физически, може би, един от най-подготвените и в крайна сметка така и не успя нито една победа да вземеш. Да. Защо?
както казах и в видеото, аз влязах с голяма кошница, че на битките ще съм най-добрия. Дори си бях вече в главата направил стратегия как като печеля индивидуалните битки, ще раздавам имунитети на всички. А, така. Обаче... Ще бъдеш добър с останалите. Да, това е поради, било поради така големия егоцентризъм, поради голямата вяра в себе си, че съм най-добрия във всичко. Е, не е баш така. Оказа се, че интересно е какво те накара, нали, ако може да си малко по-конкретен, да осъзнаеш, че всъщност имаш проблем с егото. Това много, много малко хора, които имат проблем с егото, стигат въобще до това осъзнаване. Камо ли пък до това да го споделят открито и да тръгнат да правят нещо по въпрос? Ами деси, когато си в една такава среда, обграден с хора, които сте подложени на едни и същи условия, и ти в един момент почваш да си даваш сметка и за това какъв си ти. Много, много по... пряко наблюдение имаш върху себе си, отколкото като си в ежедневието и си заобиколен, така да се каже, от хора, които са ти близки и много малко от близките ти биха ти казали точно нещата така, както трябва да бъдат. Малко те подиграваха на тема какъв стратег си. Да. Какво ти попречи да се справиш в това отношение по-добре в играта? Освен, че ме подигравах, аз също така страшно много се иронизирах. Аз много се иронизирах. Дори... Това, че не съм стратег, не смятам, че ме прави лош играч. Финалната линия е една, шестимата човека, които са стигнали, топ 6, един е стратег, аз не съм стратег, щом съм там, съм играл играта. Справил си се. Справил съм се така, както трябва. Добре, а как би коментирал коментара на Бо, която в един момент каза по твой адрес, че си като демо-версия на игра, имаш 10 нива и до там? Ами, не мога да коментирам това с нейни думи. Надявам се тя да разкаже въобще, какво. Въобще гледайки сега, защото гледайки всички вие чувате и виждате неща, които там на терен няма как да сте чули и видяли. Имаше ли неща, които те изненадаха? Независимо дали приятно или неприятно. Честно казано, нямаше някакви неща, които страшно много да ме изненадат. По-скоро си дадох сметка, че всеки казва това игра, игра, игра. Обаче ние не можем да бъдем актьори 50 дни в тази игра. Рано или късно всеки показва някаква част от истинската си същност. А ти защо реагира толкова остро, когато Зоран си казва чисто сърдечно, че той е там, за да играе, да спечели, да вземе голямата награда от 150 000 лева? Това беше доста така криво разбрано от доста хора. Дори приятели ми зададах този въпрос. Никога не съм казал, че никой не е отишъл там да спечели. Но когато аз съм играя с играта с някой и сме супер близки отношения, в момента в който той изцепи това нещо, аз веднага се усетих, че съм застрашен дори на следващия съвет, защото той на всяка цена би пренебрегнал мен заради това да спечели. По един начин всички сте там. И в крайна сметка ще трябва да пренебрегнеш. Всеки един е със съзнанието. По-скоро начина, по който поднесе така това изречение, мене по-скоро ме обиди. Окей. Значи, ти много силни думи използва тогава. Да. Имаше даже гнусно, ако правилно си спомням и така нататък. Смисъл, много се беше разпалил. Еми, разпалих се, защото в момента, в който играеш с някой така в коалиция и ти пусне тези думи, малко така се позамислих. Да. Добре, пак по ирония на съдбата се получи така, че с твоята активна подкрепа, в крайна сметка, племето изгони Ганг. Да. Благодарение на това, че ти прояви една, може би, излишна откровеност към Зоран. Честно казвам, аз тогава на Зоран му имах, защо? Между другото, наистина голямо доверие и въобще не съм представял, колкото и наивно да изглеждаше от моя страна, въобще не съм предполагал, че той ме пита, за да може да изгони Гани. Въобще не сме го и коментирали. Дори, че ще гоним Гани на този съвет. От моя страна това беше наистина грешка, за която и да съжалявам. Сега вече е късно, така че... Добре. И накрая, пак по ирония на съдбата, ти не гласува вече в качеството си на член на журито нито за Кари, в която се кълнеше през цялото време, нито за Зоран. Да, има такава. А т.е. нито за Ганка, да. А в крайна сметка такава, за Зоран. Има такава защо? Смешка. Най-добрата ти приятелка и съюзничка от Survivor, настоящата ти приятелка и ти избра Зоран. А, така. Защо? Истината е, че може би тогава още съм имал това его, за което говорихме и ти сподели в началото. Зоран направи много як жест към мен, когато отиде на битката с доктора. Имахме си такива някакви мъжки думи казани и накрая на финала просто си превъртях някакви неща и сметнах, че Зоран наистина е дал така сърцето си да играе. Той даде всичко от себе си, за да спечели. Не омаловажавам другите двама финалисти. За мен те също са изключителни играчи, просто така беше тогава ситуацията.
Добре, Ганга каза, че е окей с това. Аз, разбира се, питах и нея, но някакси не ви ли е малко яд сега от перспективата на днешния ден? Честно казано, мене ме е яд. Опитвам се да не говоря за това нещо, но така е трябвало да стане. Смятам, че всяко нещо, което се случва... За гласуването ти е яд. За гласуването, да. Но смятам, че всяко нещо, което е станало, е добро. И то... Че забравих, с колко гласа спечели Зоран? 7 на 2. Дори ти да беше гласувал за Ганга, трябваше да работиш за разширяване на... Ясно, че не съм гласувал за Гани, но това не означава, че... За да има шанс да се обърне резултат. Означава, че не съм оценил на Зоран играта. Да, смятам, че Зоран наистина игра добре. Да, то не е нужно едното да изключва другото в никакъв случай. Добре, като си говорим за финала, имаше една много грозна сцена, която се разигра по време на финала, когато Пейо излезе и подари червило на Ивайло и на теб с обидата, че не сте достатъчно мъже. На което ти ми направи впечатление, че реагира изключително спокойно. И ми е интересно сега да кажеш как се чувстваше ти в този момент и откъде го извади това спокойствие на една толкова, на един толкова агресивен удар под кръста, така да... Ами то, така да, честно казано, аз дори в моите очи това не е агресивен удар под кръста, това е липса на възпитание, липса на поведение, липса на общуване според мен с хора, липса на среда, липса на хора, които имаш наистина стойностни хора около теб. Защото все пак един човек излиза и публично те обижда. И това дори деси честно казвам сега. С очевидно желание да те уязви в максималната възможност. Да, не му се получи, удари на града с мен. Опита ми през годините и общуването ми с страшно много хора явно ме е научило, че знам кога и как да реагирам в ситуация. Мога да му пожелая да е жив и здрав и да следва това, което вярва. Щом мисли, че това е правилната постъпка, нека да го прави. А как си го изградил това в себе си? Смисъл, казах, опита ми ме е научил. Предполагам, че... Ами през годините, когато работиш с страшно много хора, рано или късно има моменти, в които се срещаш с хора, които пускат нападки. Срещаш с хора, които от една страна са леко агресивни хейтери и малко или много се поучупваш. Да. И започваш да реагираш правилно. Затова... Според мен общуването и социалния контакт е от изключителна важност. Добре, ще продължим разговора след малко. Вие преди рекламите с Ванко си говорихме за обратите в Survivor скрития идол, а сега ще разберем малко повече за пътят му преди и след приключенското реалити, както разбира се, и кое е нещото, което е направил за първи път, за да зарадва любимата си Ганка. Да почнем, ако искаш, с това, за което си говорихме и в рекламата. Всъщност, начинът, по който е вървял твоя път до момента, в който всички се запознахме с теб през Survivor. Как започна да се занимаваш с спорт въобще? Бях доста малък. Дай сега ти като ми зададе въпрос по време на рекламата, веднага ми се връзват някакви неща в главата и започнах да се замислям. Бях, може би, във втори-трети клас, когато имаше тогава така наречения подбор в спортни училища. Идваха треньори по определен спорт в начални училища и взимаха деца, които да ги подготвят с общо физическа подготовка и след това да ги разпределят по различните дисциплини и спортове. Тогава дойде един треньор, който беше на ученическа спортна школа. Започнах да тренирам и някак си нито родителите са ме карали на сила да тренирам. Просто аз си го усетих, че това е спорта, който искам да практикувам. И започнах без никакви условия. Но пък бързо си постигнал първите си успехи. Без никакви условия. Аз, честно казано, нямах и физическите данни. Бях твърде нисък за възрастта си, слабичък. И тогава моят треньор, мога да го поздравя в момента, Пенко Козарски, той каза, това момче ще го взема и ще направя шампион от него. Никой не искаше да ме вземе. Аз едва трудно преминах изпита за спорта училище. Вземе и без никакви условия подготовката в Плевен, благодарение на неговата методика и на неговата педагогическа помощ, успях след 3-4 години да стана шампион на 100 метра и вид шампион на 200 метра. Като през годините неговата щафета на 4 по 100, всяка година бяхме шампиони. Най-големият ти успех всъщност спортен, кой е? Ами, станах републикански шампион на 100 метра, когато бях старша възраст. Тогава участвах на състезания за по-големи, тогава бяха до 23 години. Значи аз на 18 години станах шампион за 23 годишни. Браво, това е сериозен успех. Да. И какво се обърка после? След това трябваше да избера или да остана в Плевен да тренирам, или да започна да уча и да се развивам като личност и като човек. Тогава пак благодарение на моя треньор, той ми каза, по-добре поеми пътя към София, там ще имаш образование. Започнах да тренирам, обаче... Ти отиваш в НСА? Да, записах в НСА, треньорски профил.
Завърших го успешно, но не завърших успешно треньорската си дейност, защото попаднах на недобри треньори. Методиката не беше подходяща за мен, искаха да сменя дисциплината и така нататък. Но пък в годините съм благодарен на тези треньори, защото знам в момента как не трябва да работя. Аз имам и добрия, и лошия пример. Започнах да работя в един фитнес. Междувременно изкарах и магистър спорт, фитнес, хранене, за да мога да се доразвивам като треньор. Но в един момент си се озовал на улицата. Защо? На улицата, силно казано, бях в фитнес залата, където хората, с които работих, ми бяха приятели и казах, абе хора, аз искам да работя персонално с хора, имам идея, в която искам да изкарам хората навън, да тренират, да се движат. Това не се хареса много на хората, с които работих и напуснах. Напуснах, обаче трябваше един месец пред известие, аз обаче тръгнах веднага. Така шефа каза. Окей. Тогава, значи, да. Ти трябва да напускаш, те сте уволнили. Може, много да. Уволнение. И бях с една раница, седях в НСА на стадиона и вече си визуализирах нещата. Между другото, аз явно сега като връщам лентата, благодаря ти за това, аз явно винаги съм се бил така позитивно настроен и винаги съм вярвал, че ще се случи нещо. Че ще станат нещата. Стоях на НСА на стадиона, нямаше къде да отида да живея. Тогава имах един клиент, който беше кюрт. Звъннах му и казах, приятелю, може да дойда за малко. За малко. Останах една година в тях. Сега, колко ми е било лесно и колко ми е било трудно, аз си знам, успял съм да преживея там и започнах да правя флайери. С какво се... В момента, в който напускам, нямам работа. Mm-hmm. Само него като клиент. Започвам да правя флайери. Пред верига хранителни магазини заставам, понеже знаех, че има голям поток от хора. Започнах да раздавам флайери за безплатни тренировки в НСА. Започнах да си търся клиенти на доста по-ниска цена, защото трябваше да бъда достъпен, да стигна до по-голяма аудитория. Започнах да снимам видеа и леко по леко, вече 8 години по-късно, пъмперън е вече факт, методологията, която развивам. Началото на пандемията, пак всичко беше затворено, никой не пуска навън, пак трябваше да намеря начин да правя това, което обичам, а да проповядвам спорта именно. Започнах да правя лайфове. Всяка вечер в 19 часа, продължение на 2 години с една моя позната Деница, за която също благодаря тогава за подкрепата. И трябва да ти кажа, че нещата се наредиха добре. Стигнах така до голяма фирма, която ми даде гръб в това цялото нещо, което правя, което ми даде още повече самочувствие. И се вървят добре нещата. И нещата вървят добре. Като спомена за подкрепа, аз искам сега да те срещам за момент с един човек, за който допускам, че винаги те е подкрепил, независимо какъв е бил момента в твоя живот. Той в момента е далече, но иска да ти кажа нещо. Ето, гледай. Ванко се представи много достоен в Survivor, за което много се гордея с него. Много се радвам, че съм него баща. Също съм бил спортист и още от малък той много обичаше да спортува. Записа се в спортно училище. Имаше много амбиции, обаче попадна на лоши треньори, които в НСА-то не можа да се реализира като какъвто беше тренал да спортува. Всички имаше много успехи и след това се тръгна да работи в фитнес, специално за цел живота да си създаде негова група, която съм гордея с него и за сега всичко, което е постигнал, го постигнал с много труд. Гордея се, че иска да прави школа за деца, което е много и да много всичко, което помисли да му се сбъдне в живота. Радвам се, че се запознаха с Ганя в Survivor. Това, което се случи след Survivor с тях, също така много ме радва. Много мило, много мило и добро момиче. И дано се разбират в живота винаги. Кога последно сте се виждали? Дори не си спомням. Може би преди месец-два, понеже той си идва за малко и пак отива да работи в Германия. Благодаря за това нещо. Въобще не мога да повярвам, че сте го накарали да запише видео и да каже. Редактора Светлозара Лазарова си върши добре Зара, работа. Зара, благодаря ти. Да, и аз ви благодаря. А всъщност ти си успявал да ги запознаеш с Гани? Да, успявам. В смисъл, виждали сте, че лично не е в... Да. И как мина тази среща? Супер! Нашите никога не са ми се бъркали в отношенията, така че подкрепят. Разкажи сега ти кога осъзна, че си влюбен в тази жена? След като излязахме от играта, може би 2 месеца по-късно, с Гани започнахме да тренираме заедно и в процес на тренировка аз разбрах, че не е само тренировка, не сме само приятели. Така може да се каже, че се влюбих в нея. Гани е едно изключително момиче с изключително много качества, което всъщност мене много ме впечатли. Тя е бижу. И сега е момента да разкажеш най-сетне, кое е това нещо, което до този момент не беше правил за жена, като жест.
никога не съм обичал и винаги ми е било срам да подарявам цветя. И с Гани на една тренировка вечер, аз бях подготвил едно цвете в колата, една роза. И казах, ела с мен до колата, искам да ти дам нещо. И сядаме в колата и аз почвам да говоря някакви неща. Леко се обърках. Между другото, Гани е единственото момиче, което ме караше така да се притеснявам. Дори до ден днешен, когато си общуваме. И си... Да, вълнуващо е. Това означава, че съм влюбен. Да, определено това означава. Да. И това е нещо, което... Пука ти подарих... толкова много, да, че подарих, чак се притеснявам. Подарих и цвете и така ни е вече традиция да... Когато го почувствам, да я подарявам цвете. Е, и вече сигурно си се отпуснал. Не те притеснява толкова много. Отпуснал съм се, но всеки път, когато самото... го правя, ми доставя удоволствие, да. И ми е хубаво. Добре, сега, къде на шега, къде на сериозно, като я питах, повтаряйки така коментара на Владо Карамазов, че може да спретнете една чудесна сървайвърска сватба, тя каза, ми то първо предложение трябва да има. Ти по този въпрос мислиш ли? Няма да отговоря на този въпрос. Не... О, добре. Смятам, че още сме твърде рано в нашите отношения да говорим за такива неща, но това, което имаме като емоции, като енергия, смятам, че е силно, така че времето ще покаже. Еми, пожелавам ви да оцелее това, което имате като благодаря. Емоция и да сте щастливи. А, понеже на турне си тръгнал, за финал да кажеш следващата ти спирка къде е? С Гани организираме турнето. Тя подкрепа във всичко, което правим. 30-дневно предизвикателство, където в социалните мрежи всеки ден качваме тренировки. И турне отново май месец, всяка събота. Сега тази събота сме в Благоевград. След това сме в Русе, Стара Загора и Варна. Искаме спорта и здравето да достигне до максимално много хора, така че всичко, което правим, е с кеф. Благодаря ти и пожелаваме така да бъде.